Заедно с Пролета в Кюстендил цъфна и кабинета Борисов. Добър ден, честита Пролет. И така Кюстендилската пролет се превърна в национален празник. Преди да се съберат на заседание, министрите и премиера уважиха началото на тържествата. Дай береме това дете го сини. Дай утре го покажете. Бойко Борисов да не е дошъл на кастинг в Кюстендил? Да, кастинг за министри. Борисов търси талант. И като гледам, си ги търси още от ранна детска възраст. Дай береме това дете го сини. Дай утре го покажете. И докато премиера беше сред младежта, вице-премиера обикаляше сред третата възраст. Гледаме как Цветанов успокоява възрастна жена, станала жертва на телефонна измама. Как може да дадеш 9000 лева? Ние сме вече за гробища. Цецо! Да. Цецо! Прибирай се, че премиерът те вика! Ще вечеряме! Цецо! Да. Бойко събра очите на всички. Като папата на Великденската благословия. Урби ет орби. Т.е. към града и света. Не, това е благословията Бойко към Цецо. Цецо! Цецо! Да. Кирието! Кирието! О, Руменео, Руменео! Отроти ме, отречи се и на Марчето вречи се!